Привет! Днес сме събота. Снощи не накачиха и 10 часа на ферибота, там спирам в 9. Слизаме на Полско, но обещах не се го заврявам. Много гадно. Синеушче. Пътувахме 8 часа. Сега да се заредиме полската машинка. Тук силно с водка на посрещата. Да видим дали ще има проверяващи. Колко са проверяващи? 18. Моята хвана сигнал. С сканя. Ето е червено. Не, оранжево. Май единия идва с леките коли, пък другия идва с камионите към дял. Кой стана още не е хванала. Возихме се на Unity Line. Unity. Колко е висок? 65 метра. Полските братя. В Полша по колко си деш стъпил на сега? Ей сега така ще стъпя, че не знам стоя. Тия сокове. Тук сега паспорт и лични карти. Шоколади, бомбони раздават ли са? Сигурно уиски трябва. Твоята надясно, за да казва. Преизчисляване на маршрута. Добре. Вземете следващия десен завод. Европа. Това не е тази бежостанция. Не знам. Къде ли ма на нея? Е тази 950 метра ли е бибито? Те ни казаха как се казва. Като гледам виза, а пише виза. Тук едва ли? Ако не се върна. Но тази ще бъде. Нали каза, като излезете... Да, бе, няма никой. Палет, виж къде купуват палети, тук вдясно някъде. Полз. Доста камиони чакат. Malmö. Ystad, Copenhagen. Това ли е тази? Това ли е бил? Трябва да е. Знам. Бежостанция къде? Да вика десен завой и след това. Ето поляк съм го засичал в Швеция. Е с това го постоянно. Диези. Ето е бил станцията. Значи пътува Полша, Швеция човека Диези. Да се заредиме полската машинка, тя е същата като чешката и словашката.
Виж LPG газ къде има. Това сигурно и за камиони бутилки. Камиони бутилки, ясно. За бутилките за газта. Колко е газта? 2,68 полски злоти. Горивото е скъпо, над евро и нещо. До това спри. До това. Или на колонка там. Така стига е това. Айде, да се заредиме. Е дръпал машинката.